Така, IPv6 лаба. Първо ще конфигурирам IPv6 адрес на R1. Избрал съм си мрежите. Първо трябва да пуснем IPv6 Unicast Routing FSFA01. Сега адрес. Тук ще бъде 201. И 64. Би трябвало, това съобщение значи, че аз би трябвало на loopback 1 да съм получил IPv6 IP адрес. Статус. Да. И къде от тая мрежа? Тук имам някакви други от тест. Ето го IP адреса от тая мрежа, т.е. би трябвало сега да мога да пингна IPv6 brief от тук. Би трябвало да мога да пингна този IP адрес. Да. Чудесно. И сега ще конфигурирам IPv6 адреси на всички други интерфейси на другите девайси. Т.е. на рутер 1 интерфейс FA00 адрес 2001 и така Juniper edit set interface какво беше тук M0 unit 0 family, тук вече ще е 6 адрес 2001 30 64 LE 64 mid run show interface ters. Така, този IP адрес би трябвало да мога да го пингна от маршрутизатор 1 също. Чудесно. И по същия начин ще конфигурирам всички други IPv6 адреси. Доколкото си спомням, задачата нямаше да се конфигурира динамичен раутинг за IPv6 като OSPF версия 3. Ако съм го изпуснал случайно, ще го направя другия лап.